тя се ли чувства? Пробожда всеки сантиметър от нас. Какво остана от илюзиите детски, смазани от реалността? Подлива тел от ръждя се ли мисли, пробожда всяка част от ума. Можем само много да мразим и да бягаме далече от себе си. Вече не чуваме шума на вълните, вече не виждаме чудеса. Вече не чувстваме вкуса на сълзите, изплакани преди да срещнем любовта. Вече не можем силно да обичаме, вече в Бог не вярваме, което е жалко. Вече да бъдем различни не искаме, а вървим в коловози от правила. Не ли време да погледнем живота честно в очи? Не ли време да погледнем живота честно в очи? Подивате от ръждя се ли чувства? Пробожда всеки сантиметър от нас. А някъде там чака някой да му подадем ръка. Вече не чуваме шума на вълните, вече не виждаме чудеса. Вече не чувстваме вкуса на сълзите, изплакани преди да срещнем любовта. Не ли време да погледнем живота честно в очи? Чувстваме вкуса на сълзите, изплакани преди да срещнем любовта. Вече не можем силно да обичаме, вече в Бог не вярваме, което е жалко. Вече да бъдем различни не искаме, а вървим в коловози от правила. Не ли време да погледнем живота честно? Най-добрият отбор с най-голямо постижение. Малкият участник и най-добрият стрелец от всички походници получава за награда топка. Заповядай. Не ли време да погледнем